Юпитер в Рак е активно вече в своя ход. В своя знак на екзалтация ще бъде именно до 30 юни 2026 година. Навсякъде чухме колко щастливи ще бъдем, ще се оженим, ще създадем дом и семейство, ще разширим дори семейството си с още едно дете, например, ще закупим жилище или пък е подходящо да направим ремонт на дома си. Всичко това е вярно. Рак е майчината грижа и опазването, пък и създаването на живота. В крайна сметка, Рак символизира утробата на майката. Юпитер се чувства прекрасно в Рак, там той е в своята екзалтация. Всъщност това са Зевс и до някъде Хера в гръцката митология. Тази връзка, разбира се, е на този семейен съюз, от който се раждат толкова много богове. Та много мои клиенти се втурнаха в офиса ми, вдъхновени от този прекрасен транзит. И да, наистина е прекрасен. Какво е условието обаче? Нещо, което не прочетох и не чух никъде и затова смятам, че е нужно да направя това видео. Юпитер е разширението на съзнанието ни и вярата ни в нещо по-висше. Юпитер управлява Стрелец. Стария управител също така на Риби. Какво съм забелязал в тези знаци? Понякога те вярват в нещо, което може да ни звучи направо налудничево. Защо обаче на повечето хора тази идея звучи налудничева? Защото те не са разширили съзнанието си достатъчно, за да провидят отвъд, за да видят новите възможности, да опознаят себе си, да пропътуват света и да видят хората как живеят. И да си вземат именно това, което искат за себе си. Своята позитивна философия за живота. Какво е условието, за да не се случат всички онези прекрасни неща, които вече изброих? Условието е да започнем да вярваме в тях. Юпитер не е планета, която действа мигновено. В картата на това събитие, именно на влизането на Юпитер в Рак, виждаме, че Юпитер е в съвпад с Меркурий, което малко така забързва нещата. Имаме една плутонова криза, която се намира точно на асцендента на събитието. И тук нещата ще стават малко изневиделица и по-рязко. Но какво е задължителното условие? Да повярваме в семейството, да повярваме в корените си, да вярваме, че това е най-доброто за нас, да установим точно какъв тип семейство искаме, какво жилище искаме. Искаме ли да се върнем в родната страна, защото Рак символизира също родната страна? Искаме ли да се върнем обратно и да заживеем с родителите си за известен период от време или да се върнем в същия град, където са те, за да можем да им помагаме или пък просто да бъдем по-близо до тях? За хората, които искат да забременеят, може би искам още едно дете или искам първото си дете. На какво базирам ценностите си? Защо искам да доведа една душа на този свят? Това не е просто конструкция, която трябва да бъде изпълнена. Вече ние сме по-осъзнати същества и трябва да сме много наясно защо искаме дете, защо искаме нов дом и какъв. Как искам да функционира моето семейство, кои са моите семейни ценности изобщо, каква е връзката ми с родината ми и с родния ми край, каква е връзката с майка ми, с майчината фигура в живота ми. Юпитер ще ме подбужда да говоря на всички тези въпроси и така малко по малко вярата ми във всяка една от тези теми ще се увеличава постепенно. И в края на този период, тогава Юпитер ще ни даде възможността да постигнем точно това, което искаме. Но Юпитер не действа така веднага, както е примерно Сатурн. Влизането на Сатурн, на Плутон, на Марс, включително на Венера, те влизат много рязко и събитията са мигновенни. Тук обаче нещата стават много по-плавно. Юпитер и Нептун са две планети, които действат бавно на база вяра. Затова преди да се радваме колко много щастие ни предстои, е време да свършим и малко работа. А как да разбереш къде в хороскопа ти Юпитер ще има най-силно влияние? Трябва да генерираш своята натална карта и да намериш символа на Рак в нея. Там ще намериш също така една цифричка, която е върха на дома. И съответно спрямо тази цифра ще видиш в коя сфера от живота Юпитер ще влияе най-силно на теб. Пожелавам ти наистина много късмет, разширение и мечтите ти да се сбъдват през следващата една година, защото Юпитер ще се върне отново в Рак точно след 12 години.